Здравейте, необикновени и прекрасни! Извинявам се за тази разлика с светлината тук, но снимам в късният следобед и е на път да се смрачи. Но просто нямах търпение да снимам нов видеоклип и да ви споделя какви промени настъпват в живота ми. Толкова се вълнувам, толкова съм ентусиазирана и толкова съм щастлива. Най-важната новина! Напуснах старата работа! Йей! Най-накрая ще имам повече време за YouTube, за блога си, за мене си, най-вече за мене си, защото старата ми работа просто в един момент беше обсебваща и аз спрях да си бъда приоритет. Така е следното. Нямам мъж, нямам деца, нямам такива отговорности, така че напълно нормално е моите нужди да са на първо място и аз няма да се чувствам виновна заради това. И заради това казах на бившият си работодател, че ми е време да напусна, дадох му молбата за напускане. Дойде му малко неочаквано и гръмкато ясно небе и сигурно е бил разочарован, но няма какво се прави. Само че се повлях от много важни два ключови фактора. Първият, аз нямах никакво време за себе си. Като казвам никакво време за себе си, не можех да си направя една нормална организация на деня. Включително и за тренировките си, дори почнах да си търся оправдания да не походя на тренировки. Разбирате ли? Приключвам работа в 6 часа, гони автобуса да го хвана в 6:05, за да стигна до 6:30 за тренировката. Обаче бях физически и емоционално изцедена. И това оказваше огромен ефект върху целият ми живот. И целият този недостиг на енергия най-вече беше повлиян от старата ми работа, затова дадох им молбата си за напускане. И другото, което беше, откакто ме направиха началник склад, еми честно, не се чувствах началник склад. Колегите ми в склада, нямам нищо против тези момчета, нямам никакви лоши чувства спрямо тях, но наистина аз не се чувствах началник склад през последните няколко месеца. Изобщо, да ви кажа ли кога бях само началник склад? Когато нещо се счупеше или липсваше и никой не искаше да си поеме вината и отговорността за действията и всички се измиваха ръцете с мен. Не. Край, казах си. Подадох си молбата за напускане, намерих си, вече разбира се, бях намерила и нова работа, хората бяха съгласни да ме изчакат един месец и след като приключих със старата работа, отидох на обучение на новата. И съм толкова доволна. Изкарах 2 седмици в София. Сега, ако трябва да бъда честна, София не е градът за мен. Нищо против софиянци нямам, честно, обаче този град ми идва в по-голямо напрежение специално за мен. Толкова ми беше напрегнато, че ми се образува пърхот и просто ми беше много стресово. Не заради работата, ами заради, как да го кажа, заради движението в София. Просто във всеки един момент треперя, че ще ме блъсне някоя кола. Дори и по тротуарите. А, нещо друго специфично. Тротуарите в студентски град, понеже там бях отседнала при сестра си, толкова са тесни, че просто ме беше страх. Значи, хайде да вземем факта, че аз съм сама жена. Добре, обаче какво правим, когато една майка бута бебешката количка? Ами ако бута двойна бебешка количка? Защото видях не една такава жена, включително и сестра ми спада в тази категория. Страшно е. Просто не завиждам на софиянци за движението им по улиците и за транспорта им. Факт. Което ме подсеща колко много ценя и харесвам града си сега. Гледам да съм бърза, защото наистина губя светлината. Я чакайте да видя дали мога да го правя. Окей, сега е малко по-добре, но все пак ще загубя по някое време, така че гледам да съм бърза. Така както казах, напуснах старата работа, намерих си нова работа, отидох на доседмично обучение в София и най-накрая съм си у дома в Бургас. Нищо лошо, никакви негативни чувства против софиянци, честно, както казвам, просто този град не е за мен. Наистина не е за мен. Хубавото на новата работа е първо, че е много по-спокойна, по-малко нерви. Дори ако има някаква ситуация, в която просто се притеснявам, колегата ми казва: защо си се изнервила толкова? Не се притеснявай. Нищо лошо не е станало. Извинявайте за тези черти тук, това е отчетовете, но няма как. Нищо лошо не е станало. Всичко е наред. Не е болка за умиране. Не е голям проблем. Няма какво да се тревожиш. И наистина е така. И аз съм толкова спокойна. Нямам нерви, нямам притеснения. Така, да кажа, от последните 2 дни, когато бях на работа, наистина не съм била изнервена. Дори колегите ми новите викат: при тебе много спокойно, нали? И аз съм толкова доволна. Отидох между другото на старата си работа, за да си взема последната заплата и старите ми колежки казаха: изглеждаш много свежа, много точно. И аз казвам:
Ами, твой работен ден е започвал в 10 часа и ти ще си свежа и отпочинала и наспала. Не че колежката изглеждаше недоспала, но аз просто отидох в един момент, в който видях в каква ситуация се намират и си спомних тази ситуация, защото и аз съм била в нея. И честно, толкова се радвам, че вече няма да съм в нея. Просто старата работа беше адското напрежение. Не ми трябва напрежение. На 30 години съм имах чувството, че ще получа инфаркт. Добре, почти на 30. Имам още по-малко от месец и ще стана на 30. Но наистина, просто имах нужда от спокойствие. Имах нужда от, как да го кажа, от време за себе си. На новата работа ще имам повече почивни дни. Дори днеска успях да свърша няколко неща. Успях отида да си взема един пакет, който ми беше предоставен от PR кампания, но ще говоря за това друг път. Просто ще имам толкова много време, че не е за вярване. Ах, чувствам се като Рос от Приятели. Помните ли, имаше един епизод, в който той каза следното. Това беше, мисля, пети сезон и той се развеждаше с Семи. Беше на път да се разнесе с Семи, но беше следната ситуация и той каза: даден ми е дарът на времето. Аз съм точно това в момента. Даден ми е дарът на времето и ще го използвам. Ще мога да ходя на тренировки, ще мога да снимам видеоклипове за YouTube, ще мога да отида на масаж, ще мога да отида на фризьор, без да се притеснявам, че ще изпусна автобуса и трябва да хващам такси. Ще имам време и това е изключително важно. Ще си бъда приоритет, ще мога да отделям време и за приятелите си, и за семейството си. Ще мога дори да отида през някой уикенд да видя сестра си и дзет си в София, заедно с децата. Наистина, наистина, просто... Просто се радвам, че направих тази стъпка в живота си. Радна се на тази промяна, тя е нещо хубаво, тя е нещо прекрасно. И се надявам и вие да направите някаква промяна във вашия живот, която също ще ви зарадва. Защото изключително важно е да бъдем щастливи. На новата работа ще получавам малко по-малко пари. Да, вярно, на старата бяха малко повече. Но аз нямах времето да ги похарча както трябва тези пари. Тези пари ми бяха плащани и в следващия момент не мога да си вляза в един нормален хранителен режим. Не престана ходя и давам пари за таксите или нещо от този сорт. Не престана ходя и ям в някои от заведенията за бързо хранене, където пък излиза още по-скъпо. В общи линии буквално хвърлях пари за глупости. Сега ще мога да си направя един нормален нормален режим на хранене. Ще мога да вкарам бюджета си в релси. Не бях доволна, не бях щастлива, така че да, а сега се радвам. Въпреки че е още много рано, за да казвам каквото и да било. За момента съм щастлива, за момента съм доволна и нямам търпение да снимам някой нов видеоклип. Имам толкова много идеи в главата си и сега имам времето да ги осъществя, така че съм много щастлива, много съм доволна. Направо, не знам какво повече да ви кажа наистина. Знам, че може би вече ви досащам с това видео, така че ще гледам да го приключвам. Надявам се това видео все пак да ви е било от полза. Надявам се да ви е харесало. Ако така, дайте му един палец нагоре. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, ако искате да видите още видеоклипове. Надявам се да ме извините заради тези разлики в светлината, обаче просто наистина нямах търпение да ви споделя колко съм ентусиазирана и щастлива. И преди всичко не забравяйте да се усмихвате, защото животът е прекалено кратък, за да се мръщим. Факт, така си е. И си бъдете приоритет. Чао!